Привет на всички! Сега ще ви покажа как да сглобим детектора MyLavanCoach 340. Първо ще отворим кутията. Тук имаме едни стандартни инструкции. 4 броя батерии, те са локални. Това е детектора. Единият стик вече е фиксиран. Това е долният стик. Болта, с който ние ще фиксираме детектора към сондата. Това е горния стик, подлакътника вече е фиксиран. И остава да извадим само сондата. Така. Първото, което ще направим, да фиксираме долния стик към самата сондичка. Много лесно. Така, наместваме го. След това завъртаме. Готови сме. Може да се каже, че 50% от работа сме свършили. Този кабел. Така трябва да го намотаем около стика. Ще го оставим за малко. Сега фиксираме горния стик заедно с подлакътника към средния стик, на който е фиксиран самия детектор. След това, тук има ни клипсове. Фиксираме тази част към долния стик. Долния стик е карбон за по-голяма здравена. С клипса го фиксираме. Продължаваме да навиваме нашия кабел. Гледаме да го навиваме много хубаво, за да няма смущение, защото като има вятър, не е много приятно. След това внимателно го закачаме. Така. Ние сме готови. Сега тая част по злабят на детектор е готова. Остава само да сложим тук 4 броя батерии и ние сме готови за работа. Детектора сме го сглобили. Сега ще сложим батериите. Отварям капачката. Слагам 4 броя батерии. Затваряме. Стартираме. Детектор е готов за работа. Напомням, ценичката на Vanquish 340 е 460 лева. Поздрави!